са. И другите го бият. Затова, такова нещо не допускайте. Няма се борите, това да не е състезание. Трябва да си отидеш вкъщи. Идеята е да се прибереш при родителите. Жив здрав, жена. Да, а не да седим и да се бориме. Като си играем упражнение, тия борчестите упражнения, те са само за развитие на физическите качества. Те не са, как да кажа, не са бойни умения. Ами ако има нож, какво правиш? Значи главна цел ни е да се прибереме вкъщи. Неосъществената битка е спечелената битка. Демек, която не се е случила. Демек, няма нужда да отивам да се вкарвам проблема, за да го решавам. Ако мога да се прибера вкъщи и да си пия кока-колата, който каквото пие, най-добре, план. Ще продължим нататък. Дай само следващо. Айде, сега със следващото нещо. Един я слага две ръце. Той е гард, който го ползвахме отпред и с който му казвам, аз нямам желание да се бия, ама съм подготвен. Внимай, защото се опитаме да направим така наречения външен блок. Научихме вътрешния блок, нали? Тук, ще ви покажа още упражнение. Сега да научим външния. Ако ми попадна от външната страна на ръката, круше или прав, с външната част с резеца хващам, като това може да бъде доста болезнено за него, той може да каже. Това ще ви покажа. Така че превантивно да накараш човека да не може да си използва повече оръжието. Демек ръцете. Това нещо попада в него, защо? Едновременно правя, не първо правя блок и след това удар, което е супер безумие, губя два такта. Той ми изпреварва с удара и аз наваксам с още по-голяма загуба на време. Правя ги едновременно. Контратака и защита едновременно. И влиза. Не ги прибери толкова назад. Една за друга обаче отпред, за да те пази. Това те пази и това те пази, нали? Аха. Когато се отпред, винаги си запазен, виждаш ли? Когато ги прибереш до отзад ръката, главата остава свободна. Аз мога да се опитам от средината удара, виж, то те пази. Играем една на друга. Два на юрок. Аха, браво. А центъра кой го пази? Центъра? Добре. И сега, когато дойде кръгообразния, точно така. Едната ръка е слагаш, на другата за контра. Двете заедно. Да, това ти е за страховката, това ти е основното. Една на друга, не връщай. Точно. Пазиш ли? Пазвам. Другата ръка по-мога. Не трябва да ставаш тези специалист. Трябва да можеш и с двете ръце. Няма да нападат само с едната. Едно рък човек няма да нападаш, ще нападат двурък. Значи трябва да можеш да се пазиш от двете ръце, нали? И от двете страни. Трябва да тренираш повече, значи с дясната ръка да пази, а лявата да удари. Едната. И с другата. Да. Пази център обаче, да не трябва да мога да ударя директно. Затова са една за друга ръцета. Дръж, си справи тази дна. Една на друга. Айде сега да сменим от другата страна. Няма ли? Тази е рук, тази е два. Като ходиш на два крака, значи имаш две страни. Трябва с двете страни да мога да го правиш. Не само с едната. Нищо, че с едната може да си малко по-добър отколкото. И сега тъп. Какво му посещам? Когато им се наложи ситуация да се създадат в самата река и също така полека-лека да се опитаме да тези от тях, които искат и за бъдеще да се занимават евентално структури на рафтинг, да речем, тъй всички знаем, че най-доброто те са в България. Ако ние в Европа естествено за рафтинг е, но той като с нас и види и това нещо може да стане като участвието препитание на голяма част от населението, да бъдат обучавани децата и да се занимават с тези неща, да може би и с спорта. Рафтинг, тъй като рафтинг полека-лека най-вероятно се превърне в олимпийски спорт. Не трябва да подценяваме каква голяма даденост е река Струма за общината като цяло и въобще за държавата. И трябва да се възползваме от това, което ни е дава природата, т.е. от ръката, да обучаваме децата да плуват. Това са деца от Симитли, нали? Да. Колко деца горе-долу ще приемат това обучение? Еми в момента тук се включва с 70 деца, но, както се казва, интересът ще се възбужда на децата постепенно. Може би следващото събитие, което ще е след 2-3-4 седмици, ще бъдат двойно повече.
знаете децата как се палят в моето. Това е целта, целта е. Пак със спорта, както винаги сме казвали, да държим децата далеч от съвременните порци. Thank you.